Димитров, много изразителен успех за Марица Пловдивска Спартак с 5-0 тук на стадион Пловдив. Бяхме забравили това пловдивско дерби и коментарът ви за матча. Мисля, че така излезме концентрирани, ние подценихме матча и мисля, че заслужено победихме. Мисля, че класата е съвсем различна в двата отбора и опита като опитните футболисти, които имат. Така, мисля, че заслужено победихме. Вие се изкачихте от трета лига във втора лига. Можем ли да кажем, че разликата между тези две нива на футбола е толкова голяма? Днеска видяхте, че е голяма разликата. Няма какво да се лъжим. Голяма е разликата и това е. Не намалихте темпото, което пък общо е добре и за феновете, които дойдоха днес. Да, това ми беше указанието на по времето, да си играем, да си продължаваме да си играем нашия футбол, и ако може да вкарваме още голове, все пак за това играем. Няколко думи да кажете за публиката в работен ден, никак не е малко публика. Радвам се така, че има интерес към матча. Сега домакините доста 2 седмици го говориха този матч, ние си мълчахме и мисля, че какво се получи. Да чуем мнението ви за състоянието на стадион Пловдив. Мнението, тревната покривка горе-долу е добре, оттам нататък вече всичко е зле. Попитахме и Валери Домовчийски, предпочитан съперник за следващия етап. Топ отбор или някой от тези, които може да се справите все пак? Нямам претенции, важното, че ще дойде добър отбор и се натиграме с него. Това ми е. И аз благодаря с вас.